Здравейте! Всички знаем колко трудно начинание е един ремонт, колко много средства са необходими за неговото осъществяване и затова в днешното видео съм си поставил за цел да проверя можем ли да постигнем стилна и същевременно с това бюджетна баня в време, в което всички цени растат главоломно нагоре. Заповядайте с мен на една виртуална обиколка в света на банята, като ако останете до края ще теглим чертата и ще разберете колко точно ще ви излезе бюджетната баня. Преди да започна, искам само да изясня какво ще имам предвид под термина бюджетна баня. В това видео от бюджетна баня ще разбираме баня, оборудвана с продукти от среден ценови клас, с добра визия и доказана практичност. Без дизайнерски решения, без излишни екстри, без свръхфункционалност. Да започвам. Ще стартираме с плочките. Ето, например, серия Берген. Испански плочки с чудесна каменна визия, първо качество и цена за квадратен метър 21,90. Да, на пазара все още може да намерите плочки с такава цена. Плочката е размер 20х60, което я прави подходяща както за големи, така и за по-малки помещения. Да кажем, че ще облицоваме баня от 20 квадрата. Тогава плочките ще ни излязат 438 лева. После трябва да изберем модел структура за вграждане с висяща чиния или външна тоалетна, моноблок. Ако се спрем на първия вариант, тогава срещу сумата от 449 лева можем да получим вградено казанче с отлично качество и модерна конзолна чиния с гладка форма, скрит монтаж и римлес технология, разбира се. Можете да откриете дори комплект с 100 лева надолу, но тогава чинията, която ще получите, няма да има идеално гладка форма, а ще бъде с старите стандартни извивки по порцелана, което затруднява почистването. Ако ще избираме моноблок, който отново е съобразен с последните тенденции в обзавеждането на баня, а именно гладка форма и римлес технология, тогава трябва да подготвим около 300 лева. Ако последните модни тенденции не ни интересуват, тогава сумата от 149 лева ще ни осигури класически моноблок от български, турски или китайски производител с добро качество. Продължаваме нататък с смесителите. Когато трябва да се впишем в определен бюджет, тогава промокомплектите 3 в 1 са чудесен избор, защото срещу символична сума получаваме всичко необходимо. Веднага ви давам пример с Рок. Световен бранд с доказано качество. Срещу сумата, например, от 249 лева получавате смесител за мивка, смесител за вана душ и слушалка с релса и шлаух. Ако се търси комплект от висящо долно шкафче с мивка и горен шкаф с огледало и то от ПВЦ, водостойчив материал, тогава трябва да подготвим поне 500 лева. Цената варира според размера, но 55 см като този модел тук е напълно достатъчен за всички наши санитарни нужди. Ако сте готови да се лишите от горен или долен шкаф, то цената пада драстично. Например, шкаф на крачета с мивка и обикновено огледало може да ви струва само 220 лева. Същата и цената и на горен шкаф с огледало, около 50-55 см, плюс мивка, само мивка, около 50-60 см под огледалото. На финал можем да добавим лентов сифон с дължина 55 см и отлично качество на чешката марка Alcadrain за цена от 150 лева или точков сифон 10 на 10 на същата марка за около 30 лева, както и приличен испански вентилатор за около 40 лева. Естествено, в нашето видео не взимаме предвид цените за материали и труд, които ще получите от конкретния майстор, както не сме включили и някои артикули като паравани, кабини, вани, аксесуари и лири, без които можете и да минете. Имайте предвид също, че цените могат да варират по-малко или повече в зависимост от производителя, състоянието на пазара в момента, размерите и функциите на артикулите, месечните или временни промоции и редица други фактори, но ето как би изглеждала бюджетната баня към днешна дата.